Така, вдигнахме колата и сега сваляме в джантата. И сега ще ви покажа как се сменят сферодото на спирачките. малко смаскана. Еми да. То после пак ще трябва за барабана. Сега моите момчета, сега ще ви кажа как се излиза този барабан. То много раждаче ги кофе. Тя е с голям фризинг. Ходиш, ли? Стана. Добре да тръгнеш от това, ако не се развиси и бам мак. Не, матре, само бой. Смахнахме с болта тук, обаче не мога да изкараме сега с барабана. Тук имаме инструмента, в дет ни трябва. Пушат. Трябва да вземем голяма отвърка и да като удря да подпира. Искаш да кажеш като да са в напъва? Да, да са напъва и да ти да удреш, ама сега те отвърки бяха в кой камион? При Киро ли? Не, тук имам някакви. Да. И в оня белия камион имаше един жълт чук ли, той сега при Киро ли? Ей, това... Той е плосък на голям чук. Много, двойно по-голям от това. Като го удариш... И направо викаш? Ма къде бе? Оня път отлепи, нали? А то виж коста. Ще отдепи и това, ама. Вижте коста от боскане. Тя ръждата му изпада. Обаче това в нище да мръдне. Да почне да такова. Нашива го хубаво, нашива, ама. Как ще изпада тая в гняз вътре. Той ще го свали. В Верово качили си има това? Не, къде ви имате, ама що да не слоен с новото? Задата има, предната е без производство. С барабана малко спусаха бенката, гледа. Добре, Да ви покажа къде се слагат почваме сега пак. Почваме по... 98 година. Да спочваме разговяването сега. Сега какво правим ли? Сега разкачихме тази пружинка. Ета малката я разкачихме от ей тука. От ей тука я разкачихме. И сега махаме. Новите не знам, тук някъде. Така. Може да го спредърпаме това. Не, да така направихме. Ей, тук отдаде багажника ти казах, бе. Една кутия. Да. Така. Имаме. Нови накладки на фирмата ТРВ. Не, ще изкривиш лъвчето. ТРВ. Тя държи и на накладката. Да. Всичко работи по сценарий. И така, за нови пружини май сме. Да, излез. Къде е с пружинката? Я да видим бирата дали е студена. Да проверим. Да не е състоплила. Пружинката я махнахме. Разкачихме. И изкараме, после ще ги такова. Така, хващате и в другата с пружинка и отзади с подпирате. Дали ще се приберат? Да се приберат, ама трябва да стоят прибрани. Ще не мога да въртя маницата ми. Еба! Няма нищо да искам Фръкна. да удари. Фръкна. Така.
Поне второто ще е по-лесно от първото. Айде сега. По обратен ред. Чакай, че това трябва да го изкараме. Изкарахме това. Готов си. Давай сега смело. Смело може трябва такова. А това сега е по обратен ред. В смисъл, защото миналия път това беше от друга. Да бе. Еми да, от една страна. Да. Така, сега си слагаме пружинките. Че да мога да оцеля дупката. Така. Че да си ми помощника. Охо, поддържам тук, да не паднеш. Сега. Това тук трябва да си влезне в това зъбче тук където е и пружинката да се завърти и да го заклещим. Обаче това е най-гадната част, понеже трябва коте да сподържаш отзаре. Ей тук, усещаш ли го това с пъпче отзаре? Да. Така. Ти го сбутай навътре. Чакай малко. Тоест сбутай, в смисъл спредържай го просто. Пъпче, не усещам пъпче. Ей това не ли го усещаш, ма? Да. Добре. Ами, тя стана, ама... Ама не ми е толкова силен пръста. Това го сложихме, ето, вижте как трябва да стане, да се завърти, за да закопчай. Така, сега вземаме в другото, което е това с металното карете вътре, трябва да е нагоре, т.е. да не е така, а да е така накладката. Да е сферолото. Накладката, тя пак така. И си я сгубяваме пак по същия начин. Жена ми ще ми асистира. Така, където женката е това. Къде няма да го изложим? Почти го излагахме. Да, вратни още малко. Още трябва да го въртим. Айде, готова. Излагахме го това. Бързичко. Става. Така. Обаче отдолу трябва... И аз снимай така отдолу. Тук трябва да са вътре в тия улей, да си влезнат тук, зад това. И сега след малко слагаме из пружината. По някакъв начин го излагахме и си влезна вътре. По принцип, от тук наврях отверката, то се личи в къде съм го напълвал, от тук така, и като я навтиснете, и то самото фероло се ляга вътре в тази част, където трябва да си е. Така. До тук добре. Сега продължаваме в нагоре. Така. Това. Опа. Изкочи. Това си го слагаме. С тази част нагоре трябва да е. Тази част да е нагоре. След това вземате тази част, където е една пластинка с едно метално ухо и се слагат. Чакайте сега как беше точната процедура. Така, трябва да дойде тук вътре.
сложихме с пружинката и тази долната я монтирахме. И сега остана само да го регулираме. Ето те тук. Ето тези зъбки. Ето те тук сбъркате и си го нагласите. Малко бавно става, ама става. Добре, не? Да. Спира. Ами... Да, това е. И жената са ще слага гумата, че? Много ръжда. Изпада, нали? Трябва да минавам по мост. Те болтовете са там. Ремонта го направихме заради това, че от лявата страна феродото се отлепи от самите челюсти. И затова се налагаше да се сменят от ляво и от дясно, разбира се, понеже не става така. И така, видяхте го ремонта, почти е лесен. И така, приятели, с благодаря на всички, които сте останали до края на клипа. Вие сте истински фенове. И така, айде до следващия път. Чао от нас.